Имаме новини, да. Следващата седмица ще направим първа копка на станционната градина. По зоопарка се работи. До един месец ще направим първа копка и на руския пазар. Знаете, че за спортната зала имаме избран проект. Предстои техническия проект да бъде направен до края на годината. С премиера разговарях преди няколко дни. Ще ни пуснат останалата част от парите в момента, в който имаме техническия проект. Така че съм оптимист. Всичко, което сме обещали, се работи. И Стара Загора ще бъде един по-добър град с реално по-добра инфраструктура. В момента работим в Тричичура Север. Там се правят улици, тротуари, правят се междублокови пространства. Скоро започваме улица Промишлена. На отделни части в града също се правят тротуари, междублокови пространства и асфалт. Така че по всички проекти, които сме захванали, имаме развитие. Надявам се скоро да може да започнем и летния театър, който също ни е важен проект, хубав за града. С помощта на Общинския съвет дискутираме как можем да направим ремонти на няколко училища, на театъра също, защото има нужда. В момента кандидатстваме по програма на Министерство на образованието за финансиране за училищата, които трябва да направим, като например второ основно трябва да изградим салон на училището, място за хранене, трябва да направим и допълнителна пристройка, за да може да минат за едносменния режим това, което е като политика. Първо основно ще се превърне в новата гимназия, в момента започваме и там да работим. Имаме още други проекти за училищни салони, които те първо предстои да бъдат вкарани в Министерство на спорта. Пистата най-горе, която е на стадиона, също предстои да вкараме проект в Министерство на спорта за финансиране, да оправим и нея и да може там да пускаме гражданите да бягат свободно. Така че работим по всички тези неща и аз съм оптимист до една година да сме ги приключили дори. Ремонта на гарата заедно с другия въпрос. Ами да. Стиковаме нещата, така че ремонта на гарата го очакваме всички. Проектът е гледан от главния архитект и имаме някои забележки. Например, жълтия цвят искахме да бъде променен с зелен. Да, така че съобразяваме се с мнението на гражданите. В Самара едно приключваме сега първия етап. Започва асфалтирането съвсем скоро. И вече в Самара едно започваме и втория етап на проекта с другите улици, които трябва да се подмени канализацията и водоснабдяването. И там смятам, че ще приключим за няколко месеца.